Списание Паралели, 1977 година. Библиография. Детската стая. Фантастичен разказ. Автор Рей Бредбари. Списание. Паралели, брой 28 и 29 от 7.13.7.1977 година. Детската стая. Фантастичен разказ. Рей Бредбари. Джордж, погледни, моля те, какво става в детската стая. Какво става? Не зная, но бих искала да погледнеш, настояваше жена му. Тя стоеше всред кухнята и наблюдаваше как нейната автоматизирана готварска печка приготовлява вечеря за четирима души. С тази детска стая нещо не е вред. По-различна е от преди. Е, добре, ще отида да погледна. Излязоха заедно от кухнята и тръгнаха през своята напълно автоматизирана и изолирана от шума суперкомфортна къща, която струваше цяло състояние къща, която ги обличаше, хранеше, грижеше се за тях, люлееше ги, за да ги приспи, правеше всичко, за да се чувствуват добре. Тук нямаше ключове за осветление, навсякъде инсталацията светваше автоматически, когато се приближаваха и изгасваше, когато отминаваха. Застанаха по средата на квадратната детска стая, чието стени бяха дълги по 12 метра. Стаята струваше толкова, колкото останалата част от къщата за нашите деца нищо не е прекалено скъпо, казваше Джордж. Стаята беше тиха и празна, като поляна в джунглата на Пладне. Стените бяха гладки, голи и двоизмерни. Но когато Джордж и Лидия постояха малко, стените започнаха да флуоресцират, да се разсейват и постепенно да се превръщат в прозрачни далечини. Вместо тях от всички страни се появи африканска степ, триизмерна, в съвършени естествени цветове, Чак до последното камъче и стълбце. Таванът се превърна в синьо небе, спалещо жълто слънце. Джордж Хедли почувствува, че на челото му се появиха капчици пот. «Да се махнем от това слънце», каза той. «Не мога да видя нищо, което да ме обезпокои. Почакай още малко. Сега ще видиш», каза жена му. В този миг започнаха да работят скрити автомати за възпроизвеждане на миризми и както стояха всред обширната тревиста степ, пъхна ги облак от тежки миризми. Гореща миризма на лъвска трева, свеж прохладен полах от скрито поило, остри изпарения от големи хищници. После се чуха звукове, тропот на отдалечаващо се стадо биволи, удари от копита на антилопи по мека тревиста земя, шумолене на крила. По небето се плъзна сянка и за миг засенчи изпотеното лице на Джордж. Лешо яди, каза жена му. Отвратителни мърши. Гледай, там са лъвовете, в далечината. Сега отиват на водопой. Точно са се нахранили. Бих искала да зная с какво, каза Лидия. С някакво животно. Вероятно зебра или млада жирафа. Сигурен ли си? Измърмори жена му и потръпна. Джордж се засмя. Не, не мога да установя точно. Доколкото мога да видя, останали са само оглозгани кости. А чули вика, преди около минута. Не, не съм обърнал внимание. Лъвовете се приближаваха и Джордж отново се удивляваше на гениалното техническо съвършенство на стаята, чудо на техниката. Всяко семейство трябва да има такова нещо, мислеше той. Е, да, толкова съвършенство понякога може чак да внуши страх на човека, например тези лъвове, но общо взето забавлението е чудесно и не само за децата. И на възрастните им беше приятно да се пренасят в далечни, вълнуващи страни лъвовете дойдоха на 5 метра. Бяха толкова истински, така страхотно действителни, че човек просто настръхваше. Можеше да се разпознае всеки косъм от гривите им, виждаше се как светят големите им жълти очи, в носа се набиваше миризмата на нагрятата им от слънцето козина, в обедната тишина се чуваше сумтящият им дъх, който миришеше на сурово месо. От моцуните им капеше кръв. Страшните зелено-жълти очи се спряха на тях. Внимавай, изведнъж извика Лидия. Лъвовете се спуснаха към нея. Лидия с Вики схвъркна от стаята. Джордж инстинктивно изтича след нея и блъсна вратата. Навън в хола и двамата отдъхнаха с облегчение и се опряха на стената. Той се смееше, а тя плачеше и двамата бяха изумени от реакцията на другия. Джордж, как можеш? Но, Лидия, какво ти е скъпа? Едва не ни убиха. Но, Лидия, Та това са стени, само стени. Не дей забравя това. Кристални стени, на които се отразява триизмерен цветен филм. Та нали знаеш как функционира? Апаратът заснема оптическите представи на децата направо от мозъчните им клетки, записва ги на много чувствителен психофилм и ги прожектира, когато човек поиска, заедно с мирисния и звукоковия ефект. Та това не е нищо ново за теб. Страхувам се. Та нима не видя, Нима не почувствува колко е истинско всичко. Хайде, успокой се. Кажи на Питър и Уенди да не четат толкова за Африка. Добре, добре, ще поговоря с тях. И ще затвориш за няколко дни детската стая. Не зная, каза Джордж замислено. Спомняш ли си какъв скандал направи Питър, когато неодавна за наказание затворих детската стая само за няколко часа? И Уенди също. Настоявам да се заключи за няколко дни докато се опомня от оплахата. Добре, изглежда, че си малко нервна. Може би си преуморена. Преуморена? Лидия седна в креслото, което веднага се разлюля. По всяка вероятност нямам достатъчно работа. Може би имам прекалено много време за мислене. Най-добре е да затворим за няколко дни цялата къща и да заминем да си дадем отпуск. Искаш сама да готвиш? Да, да. Лидия трескаво кимаше. Но скъпа, нали, купихме тази къща за да не правим нищо, точно там е работата. Струва ми се, че съм съвсем излишна. Къщата прави всичко, тя е и жена, и майка, и бавачка на децата. Мога ли да им предложа африкански приключения? Мога ли да ги измия толкова бързо и добре като автоматичния умивалник? Наистина, не зная за какво съм нужна тук. И ти в последно време си много нервен. Сигурно съм пушил повече. Да, защото не знаеш какво да правиш с времето си. Всеки ден пушиш малко повече и всяка вечер пиеш малко повече. И всяка нощ звезда имаш нужда от повече хапчета за сън. И ти започваш да се чувствуваш излишен. Мислиш ли? За момент Джордж се замисли дали наистина е права. Джордж. Лидия извика с поглед прикован във вратата на детската стая. Тези лъвове наистина ли не могат да излязат? Джордж се обърна и видя, че вратата се тресе, като че от другата страна някой я натиска. Разбира се, че не могат, отвърна той. Звезда, звезда, звезда! Вечеряха сами, тъй като Питър и Уенди бяха на някакъв детски бал с маски и видео телефонираха, че ще се забавят. И така Джордж, Хедли и жена му седяха на масата, която автоматически им поднасяше чиниите. Липсва кетчуп, каза нетърпеливо Джордж. Извинете, каза тих ти глас и на масата се появи кетчупът. По време на вечерята Джордж беше замислен и мълчалив. Наистина, на децата няма да им навреди да останат известно време без детската стая. С нищо не бива да се прекалява, а в последно време действително прекарваха твърде много време в Африка. Това слънце все още чувстваше горещината на лицето си. И лъвовете. Чудесно е как стаята реагира на всяко телепатично излъчване на мозъчните клетки и прожектира всичко, което човек поиска. Децата помислили за лъвове, и те се появили. Помислили за зебри, ето ги и зебрите. Слънце, слънце. Смърт, смърт. Замислено дъвчеше яденето, което масата му сервира и наряза. Смърт. Мислеше за смъртта. Питър и Уенди всъщност бяха твърде млади, за да мислят толкова за смъртта. Не, това не е съвсем истина. Децата мислят за смъртта, още преди да знаят какво е тя. Но това беше по-различно. Това ужасно кърваво лъвско убийство. Къде отиваш? Не чува въпроса на жена си и излезе от столовата. Автоматичното осветление го съпровождаше в хола. Спря пред вратата на детската стая и се услуша. В далечината изрева лъв. Отвори вратата и в този миг чу пронизителен вик. После отново изрева лъв и замлъкна. Влезе и отново се намери в Африка. Колко пъти през последната година беше отварял вратата? и беше се озовавал в някаква приказна страна. В Алисината страна на чудесата или при вълшебната лампа на Аладин, при доктор Долител и неговите животинки. Но от известно време все тази Африка, ужасната жега, смъртта и мирисът на кръв. Вероятно Лидия е права. Фантазията на децата е станала прекалено жива за 10 или 9 години. Като се замисли, спомни си, че през целия последен месец е слушал рев на лъвове и миризмата на хищниците, Проникваше през цялата къща, чак в кабинета му. Джордж стоеше сам в палещия африкански пейзаж. Лъвовете вдигнаха глави от кървавото си огощение и го наблюдаваха. Илюзията беше съвършена с изключение на отворената врата към хола. Махнете се, каза им Джордж. Не се махнаха. Той познаваше отлично техническия принцип на стаята. Достатъчно беше да изпратиш собствените си мисли. Каквото помисляше човек, отразяваше се на стените. Искам да видя Аладин. И вълшебната лампа, заповяда той. Нищо не се случи. Лъвовете ръмжеха. Върна се в столовата. Тази стая трябва да има някаква повреда. Изобщо не реагира. Може би не реагира, защото децата толкова често мислят за Африка и за лъвовете и за всички тези страшни неща, че картината е останала за постоянно. Това е невъзможно. Може би Питър нещо е пипал в апарата и го е настроил така, че този образ вече да не изчезне. Глупости. Как би могъл Питър да направи такова нещо? Но нали е технически надарен? Неговият тест за интелигентност. Привет, майко, здравей, татко! Уенди и Питър нахълтаха вътре с зачервени бузи и блеснали очи. От блуските им лъхаше на океан след полета с хеликоптер. Идвате тъкмот за вечеря, каза майката. Но ние няма да едем. Натъпкахме се с сладолет и шоколад. Седнете, каза бащата и ни кажете какво правите непрекъснато във вашата детска стая. Братът и сестрата го погледнаха с недоумение. После се спогледаха. В детската стая? А какво трябва да кажем? Попита Питър. Например за Африка? Каза бащата благосклонно. Просто майка ви и аз преди малко предприехме разходка до Африка. В тази стая е страхотна жега. В детската стая няма никаква Африка. Каза просто Питър. Е, слушай, ние знаем по-добре. Но аз не знае нищо за Африка. А ти? Обърна се към Уенди. Не. Иди да погледнеш, предложи Питър на сестра си и тя изтича. Уенди, върни се, извика Джордж. Но тя вече беше излязла. Осветлението я следваше като рояк светулки. След миг Уенди се върна. Няма никаква Африка, каза задъхано тя. Тогава да погледнем заедно. Всички влязоха в детската стая. Вътре имаше млада зелена гора, Бълбукаше поточе, в далечината се виждаха сини планини. Никаква Африка, никакви лъвове, само приказна красота. Джордж Хедли огледа променения декор. Вън, извика на децата. Те изтичаха към въздушния канал, който като сухи листа ги издигна до спалните им. Джордж се промъкна през поляната към мястото, където преди бяха лъвовете, и вдигна нещо. Бавно се върна при жена си. Старият ми портфейл. Показа и го миришеше на гореща трева и на хищно животно. На него имаше следи от остри зъби, като че беше го захапал лъв. После заключи вратата на детската стая и прибра ключа. Среднощ минаваше, а родителите все още бяха будни. Ти мислиш, че Уенди е махнала Африка и вместо нея е отразила приказната гора, пошепна Лидия. Да, но не знае защо. Стаята ще остане заключена, докато не разбера. А как е попаднал там твоят портфейл? Нищо не знае, освен едно. Съжалявам, че купих тази стая на децата. Ако те имат болна психика, но на нали тя трябваше да премахне неврозите и да поддържа равновесие в душевния им живот. Започвам да се съмнявам в това, отвърна Джордж. Разглезихме децата. Те са непоносими. Нека си признаем това. Правят каквото поискат. Сякаш те са възрастните, а ние децата. Знаеш ли, каза Лидия замислено. Те се държат така, откакто преди месец им забрани да отлетят с реактивен самолет в Нью Йорк. Прекалено малки са, за да скитат сами с Нью Йорк. Зная, но от тогава са такива. Не могат да го забравят. Утре ще се обадя на Дейвид Макли и ще го помоля да дойде. Трябва да види тази африканска степ. В този миг чуха два вика. Викове на двама души. И рев на лъв. Джордж лежеше и чуваше как бие сърцето му. Тези викове звучаха някак познато ужасно познато. И макар че леглата ги залюляха, още дълго не можаха да заспят. Звезда, звезда, звезда! Татко, Питър гледаше в краката си. Никога не гледаше баща си и майка си в лицето. Та нима искаш да заключиш детската стая за винаги? И това ще стане? Защо? Това зависи от тебе и от сестра ти. Например, ако престанете да се пренасете непрекъснато в Африка. Малко промяна няма да ви навреди, нали? Швеция или, например, Китай, мислех, че можем да играем на каквото искаме. Само доколкото това е разумно, но какво имаш против Африка, татко? Аха, значи признаваш, че беше Африка. Не искам детската стая да стои заключена, каза Питър хладно. Нито ден. Ние дори смятаме за известно време да затворим цялата къща и да заминем с вас. Можем няколко седмици да поживеем някъде навън, съвсем просто естествено и непретенциозно. Ужасно! Това означава, че трябва да си връзвам връзките без уреда за връзване, сам да си мия зъбите, да си сресвам косата и сам да се сапонисвам при миене, та това ще бъде съвсем приятна промяна, не мислиш ли? Не, това би било отвратително. Вече достатъчно се ядосвах, когато ти ми взе неотдавна уреда за рисуване. Защото исках един път сам да нарисуваш нещо, момчето ми. Но аз не искам нищо да правя сам. Само да седя, да гледам, да слушам и да усещам миризми. Защо човек трябва да прави нещо сам? Хеме, тогава върви и си играйте на Африка или на каквото искате. Наистина ли искаш да заключиш цялата къща и да заминем? Ще помислим още по този въпрос. Мисля, татко, че е по-добре да не правиш това. Заплашваш ли ме, сине? Не трябва да правиш това. И Питър се върна в детската стая. Звезда, звезда, звезда. На ли идвам? Запита Дейвид Макли. Дейвид, ти нали си психолог? Предполагам. Нужен ми е твоят съвет. Погледни нашата детска стая. Показвах тия, когато идва миналата година у нас. Забеляза ли тогава нещо особено? Не бих казал. Обикновена склонност към насилие, тук там е лека параноя. Но това не е нищо необикновено при деца, които смятат, че родителите им постоянно ги преследват. Не, наистина нищо не съм забелязал. Минаха през хола. Аз затворих стаята, обясни бащата. Но през миналата нощ те успяха да се промъкнат вътре. Сега ги оставих там, за да имат възможност да отразят представите си. Точно тях бих искал да ти покажа. От детската стая се чу страшен вик. Моля, каза Джордж. Любопитен съм да чуя какво ще кажеш. Влязоха бързо, без да почукат. Деца, излезте за малко, играйте навън каза Джордж Хадли. Не, нищо не променяйте. Оставете стените такива каквито са. Когато децата излязоха, двамата мъже започнаха да наблюдават лъвовете, които недалеч дояждаха плячката си. Бих искал да знае какво е това, отбеляза Джордж. От време на време може да се разпознае. Мислиш ли, че може да се види с силен далекоглед? Дейвид сухо се засмя. Едва ли? Внимателно разглеждаше четирите стени, и накрая, замислено, поклати глава. Изглежда много сериозно. Имам лошо чувство. Аз искам да зная действителността, а не чувствата ти. Драги Джордж, психологът никога в живота си не вижда никаква действителност. Чува само за чувства. Но това тук не ми изглежда добре, вярвай ми. Аз имам добър нюх и ти казвам, че тук има нещо лошо. Мога само да те посъветвам да разрушиш тази проклета стоя и в продължение на една година. Да изпращаш децата при мен на лечение. Наистина ли е толкова лошо положението? Дори по-лошо. Първоначалната цел на тези стаи беше да разкриват на родителите и на психолозите тайните на детската душа. Децата отразяват най-съкровените си желания и представи на стените, а ние спокойно можем да ги проучим и да се ръководим от тях. Освен това, стаите трябваше да насочат мислите на децата в положителна посока. Но тази стая е направо кошер с отрицателни мисли. Тогава не го ли забеляза? Аз забелязах само, че разглезвате децата си повече от останалите родители. А сега по някакъв начин сте ги разочаровали. С какво? Забраних им да отлетят за Ню Йорк. Друго. Изхвърлих от къщи някои уреди и преди месец ги заплаших, че ще заключа детската стая, ако не си учат уроците а вчера наистина я заключих, за да им покажа, че не се шегувам. Това има ли някакво значение? Как не? По-рано си бил за тях дядо Мраз, а сега си олицетворение на дявола. Оставил си нещата да стигнат толкова далеч, че тази стая е изместила теб и жена ти от любовта на децата. Тя е станала за тях баща и майка и играе в живота им далеч по-важна роля от вас. А сега изведнъж решаваш да им я отнемеш. Не е чудно, че тук, във въздуха, Витая ненавист усеща се и в това небе и в това палещо слънце. Джордж, трябва основно да промениш вашия начин на живот. Както мнозина други, вие прекалихте с въвеждането на технически комфорт. И с това отвикнахте да живеете. Ако в кухнята ви нещо се повреди, ще умрете от глад. Мога да ти дам само един съвет. Остави всичко. Започни нов живот. Няма да бъде леко, но това е единствената възможност. След година всичко ще бъде вред. Ще видиш. Вашите непоносими питомци отново ще станат мили, добри деца. А сатресението няма ли да бъде прекалено силно за тях, щом така неочаквано и окончателно затворим стаята? Колкото по-рано, толкова по-добре. Всеки изминат ден само влушава положението. Лъвовете свършиха огощението. Стояха и гледаха двамата мъже. Те наистина внушават страх. Каза Дейвид Макли и потръпна по-добре да вървим. Никога не съм обичал тези проклети стаи. Лъвовете са съвсем като истински, нали? Запита Джордж. Не мислиш ли, че някога могат да се превърнат в действителност? Глупости? Крайно време е да сложите край на това, Джордж, докато не сте се побъркали всички. Гледай, Макли се наведе и вдигна окървавен копринен шал. Твой ли е? Джордж Хедли побледня. Не, на Лидия. Двамата отидоха при апарата и изключиха детската стая. Звезда, звезда, звезда и двете деца получиха истеричен припадък. Крещяха, пищяха, ритаха мебелите, чупеха играчките. Ти не можеш да направиш това, ревяха в дует. Нашата детска стая. Нашата чудесна стаичка. Джордж, остави им я поне за момент още, каза Лидия. Само за мъничко. За тях това е толкова неочаквано. Лидия, тази стая е мъртва и ще остане мъртва. И цялата къща ще умре днес, веднъж за винаги. Едва сега разбирам какво сме направили. Всички имаме нужда от чист въздух. Джордж обикаляше къщата и изключваше всичко. Часовниците, които съобщаваха времето, автоматичните печки и отоплението, чистачките на обувки, връзвачите на връзки, къпещите четки, вибриращите столове и люлеещите легла, уредите за сервиране и всички останали уреди, които му попаднаха. Изведнъж къщата се превърна в мъртвило, в гробище на механизми. Толкова тиха. Никакво бръмчене на скрита енергия, която очаква с натискане на копчето да я освободиш. Питър обърна разкривеното си от злоба лице към баща си. Мразя те, безнеенето няма да ти помогне. От днес нататък отново ще се учите да слушате. Уенди все още хълцаше и Питър се присъедини към нея. Само за една минутка, молеха двамата. Джордж, не бъди толкова жесток, каза жена му. Е, добре, една минута за сбогуване, но това е краят. Татко, татенце, ликуваха децата и се смееха и плачеха едновременно. И после заминаваме. След половин час Дейвид ще дойде да ни откара на летището. Аз отивам да се преоблека. Лидия включи за минута детската стая. Но само за минута. Чувате ли? Отиде при шахтата за издигане, изгъстеният въздух го изкачи нагоре. Започна да се преоблича. След миг дойде и Лидия. В детската стая ли ги остави? Само за няколко минути. Толкова се радвам, че ще се махнем от тук, въздъхна Лидия. Тази ужасна Африка. След пет минути целият този цирк ще свърши. Побързай, Лидия, не бива да ги оставяме да свикнат отново с това чудовище. В този момент чуха децата да ги викат. Татко, майко, елате бързо, бързо. Спуснаха се надолу и прекосиха хола, влязоха в детската стая. Степният пейзаж беше пуст, само лъвовете стояха и ги наблюдаваха. Питър, Уенди, вратата се хлопна зад гърба им. Джордж и Лидия изтичаха и се опитаха да отворят. Отворете, викаше Джордж и дърпаше бравата. Дявол да го вземе, те са ни заключили отвън. Питър, заудря по вратата. Чуха гласа на Питър отвън, пред самата врата. Не им позволявайте да унищожат детската стая. Молеше той. Джордж и Лидия блъскаха с юмроци по вратата. Деца, отворете! На какво прилича това? Макли ще дойде и... В този миг чуха шумолене и оплашени се обърнаха. Лъвовете. Лъвовете идваха от три страни. Промъкваха се през степната трева, с вперени в тях жълто-зелени очи и ръмжаха. Джордж и Лидия се спогледаха ужасени и после се вторачиха като хипиотизирани в хищниците, които бавно се приближаваха и с гладно ръмжене се готвеха за скок. Мъжът и жената извикаха в смъртен ужас и в този миг разбраха защо виковете, които в последно време бяха чували, им бяха толкова познати. «Звезда, звезда, звезда! Е, аз съм тук!» каза Дейвид Макли, като отвори вратата на детската стая. Объркан гледаше децата, които бяха си направили пикник в средата. Около тях беше жълта тревиста степ, над тях – палещо слънце. Дейвид усети как се изпотява. «Къде са родителите ви?» Децата го погледнаха усмихнати. «Сега ще дойдат. Време е да тръгваме». Недалеч видя лъвовете, как дояждат кървавата си плячка. Засенче очи с ръка и се опита да разпознае какво ядат. Но лъвовете вече бяха свършили огощението, и бавно тръгнаха на водопой от 100 плюс 1 с съкръщения.